Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, плюшкам сега. Чуфля и далече един от друг. И 1, 2, 3, 5, 6, 7. Раз, два, три, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. От другата страна. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6. Късно така. Хоп, хоп, хоп. 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз. Ако избързам, слушайте броенето и се съобразявайте с средина. Аз се кръга. Раз, два, три, 5, 6, 7. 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 Касане, 3 и 5, 6, 7. Изчаквам. Касането е на 1, не на 5. Така че трябва да се знаете кога какво се случва. Това е сега. Имате музика.